Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Председателят на ДПС в оставка с ексклузивен коментар пред БНТ. За първи път след напускането на поста, Мустафа Карадайъ даде интервю за деня започва с Георги Любанов. Заяви, че Ахмед Доган не бил съгласен с оставката му и няколко пъти не я приемал. Карадайъ каза още, че е съгласен с почетния председател на ДПС, че определени структури в партията работят само срещу финансиране и заяви, че ще реши дали ще напусне парламента след националната конференция през февруари. Мустафа Карадайъ се оттегли от поста заради натрупана умора. Напомни, че зад гърба си има 2 мандата като председател на партията, 2 мандата като секретар, а преди това е в ръководството на младежкото ДПС. Призна, че решението, което обяви ноември, е взел трудно. Няколко разговора имах с господин Доган преди да подам оставката. Заявих му, че ще подам оставка. Той не беше съгласен. 3-4 пъти сме говорили. Той не беше съгласен. Но аз вече бях решил. И затова на първото заседание на Централното ни оперативно бюро след местните избори аз обявих, че съм си заявил оставката пред почетния председател. Карадайъ увери, че е подал оставка, за да не влияе на дебата за бъдещето на партията и избора на ново ръководство. Подчерта също, че не е прекъсвал връзка с Ахмед Доган и Делян Пеевски. Аз почти всеки ден ходя в централата на ДПС. Да не кажа всеки ден, но почти всеки ден ние се виждаме и с господин Доган и с господин Пеевски. Така че аз си върша работата. Съгласен е с почетния председател Ахмед Доган, че трябва да се вземат мерки ДПС да не се превърне в корпорация. Според него не може да се персонализира вината за това явление. Съгласен е, че има такива структури в партията, но отказа да назове конкретни имена. В някои от структурите, в някои от регионите се работи само срещу финансиране. А и само това се чака. Това не е явление само за ДПС. И в ДПС. Притеснителното в случая е това да не се превърне в основен принцип в партията. Карадайъ споделя идеята на Ахмед Доган за 2 председатели на ДПС, които да се допълват и да обединяват различните групи ДПСари. Едно ново поколение ДПСари, да кажа, които са много по-практични, прагматични, с много по-високи амбиции, много нетърпеливи да си реализират амбициите, дори комерциални, мога да го кажа, които искат всичко да се случи тук и сега. Има и други поколения ДПСари, които са закърмили това ДПС с неговите ценности, идеали и философия и вече 34 години го следват. Затова в случая с съпредседателите се търси начин да се даде отговор на очакванията на различните групи ДПСари. Според председателя в оставка, ДПС не е в криза, а промените в ръководството са нещо нормално. Карадайъ остава верен на партията, защото за него ДПС е съдба, кауза и ценности. Ще напуснете ли парламент? Ще го реша след конференцията. В момента не съм го решил. Карадайъ отново заяви, че ще си търси правата в съда от бивши ДПСари, анализатори и журналисти, които разпространяват манипулативни твърдения за него. Корнелия Нинова определи мнозинството в парламента като пълзящ диктат. Според нея това е пагубно за страната, а овладяването на държавата минава през промените в Конституцията. Лидерът на БСП отбеляза, че Възраждане и ИТН умишлено не са ги потърсили, за да атакуват заедно промените в основния закон. И заяви, че при ротацията министрът на отбраната Тодор Тагарев трябва да е първият, който да бъде отстранен. Нинова каза още, че няма да се кандидатира за евродепутат на предстоящите избори и отново атакува президент. Той прави поредната партия. 3 март. На база на подписите, които събраха за спасяването на 3 март. Първо, не успяха да съберат подписи за референдум. Второ, тези хора са се подписали за референдум, а не за партия. Тоест, използва се така на хората патриотичното чувство, за да се създаде поредната лична партия на президента Радев. Смятам, че това начинание няма да успее.
Но показва още веднъж желанието и така очността на президента Радев за повече власт от това, което президентската институция има по конституция. Грипната вълна вече обхвана страната. Здравните експерти прогнозират начало на грипна епидемия до 2 седмици. По-строги мерки обаче за сега не се предвиждат. Тази година доминиращият грип е тип А, вече има изолирани случаи от него. Симптомите на грипа се развиват много бързо. Съветите на лекарите са болните да си останат вкъщи и да ограничат контактите поне в първите 4-5 дни, когато са най-заразни. Възможността за освобождаването на двамата български моряци от пленения кораб Galaxy Leader ще бъде разгледана. Това казва в интервю за Maritime BG говорителят на движението на хутите Ансар Алах на Средина Омер. Той твърди, че йеменските бунтовници нямат нищо против България и страните, които не проявяват агресия в Газа. По думите му, Ансар Алах знаят, че моряците ни нямат нищо общо с ситуацията в ивицата. Пред изданието на Средина Омер разказва, че вчера е бил при моряците от Galaxy Leader. Те били в отлично състояние, имали възможност да разговарят с близките си. Стотни война между Израел и Хамас. Жертвите от палестинска страна надхвърлиха 24 000 души, а Газа е в руини. Израелските военни твърдят, че са намалили операциите в северната част на ивицата, но на юг, където според Тел Авив се крият лидерите на терористичната организация, войната продължава с пълна сила. 3 месеца израелските сили воюват с бойците на Хамас в руините на Газа и издирват авторите на нападението от 7 октомври. Лидера на Хамас в анклава Яхия Синуар и военния водач на движението Мохамед Деив. В резултат хуманитарната обстановка в Газа е катастрофална. 100 дни означават повече страдания. Колапс във всички хуманитарни дейности и услуги, предоставени от агенцията на ООН и други институции. Имаме 1,9 милиона разселени хора, съставляващи около 90% от населението на ивицата Газа. В приютите на ООН има приблизително 1,4 милиона души в 155 училища. Израелските жертви на нападението на Хамас са 1140 повечето цивилни. 136 души все още са в плен. Стотици се събраха на музикално събитие в Тел-Авив и призоваха към освобождаване на израелските заложници от Хамас. Те са там вече 100 дни и няма признаци да се върнат. Международният натиск за примирие и освобождаване на заложниците за сега не дава резултат. В глобалния ден за действие за Палестина участваха 30 страни, твърдят организаторите. Пропалестински демонстрации се проведоха в редица градове, сред тях Вашингтон и Лондон. В знак на солидарност с Израел, 1 милион камбани в цял свят зазвъняха с призив за освобождаването на взетите от Хамас заложници. Три храма в София също се включиха в инициативата. Целта е да не се забравят убитите, ранените, техните семейства и близки, да се отправи призив за незабавно връщане на останалите в неизвестност над 130 заложници и за свят без тероризъм, антисемитизъм, фанатизъм и расизъм. Вулкан изригна в югозападна Исландия. Жителите на Гриндавик, на 60 км от столицата Рейкявик, са евакуирани, след като лавата се насочи към града. Обявено извънредно положение, хората са предупредени да не се доближават до опасния район. Към момента няма данни за нарушения на местните и международните самолетни полети. Българското външно министерство съобщи, че при необходимост от съдействие, българските граждани в Исландия могат да се обръщат към посолството ни в Осло. Това е второ вулканично изригване от декември, когато обаче лавата тръгна в друга посока и градчето беше пощадено. Датската кралица Маргрете II подписа абдикацията си в двореца Кристиансборг в Копенхаген след точно 52 години на трона. Тя се оттегли по здравословни причини. Първородният син на Маргрете, 55-годишният Фредерик, беше провъзгласен за крал. Бляскава церемония нямаше, тъй като в датската монархия тържествата по коронясването са анулирани още през 17 век.
Въпреки мразовитото време, десетки хиляди се събраха в Копенхаген, за да участват в историческото събитие. 83-годишната Маргрете II пристигна в дворец с карета с златно покритие, а синът и семейството му с автомобили. Кралицата подписа прокламация за абдикацията си по време на държавен съвет, на който присъстваха синът и Фредерик, неговият син Кристиан и правителствени представители. За първи път от 900 години насам датски владетел се отказа от престола. Маргрете II сяда на трона на 14 януари 72 на 31 години и става първата истинска пълноправна кралица на Дания. Благодарение на нея монархията в страната днес се радва на 80-82% обществено доверие. Мотото и през годините и на властване беше с Божията помощ, с народната любов и с силата на Дания. При възкачването си на престола, първородният син на Маргрете не произнесе клетва противно на европейската традиция. Кралската корона пък се съхранява в двореца Розенборг в Копенхаген. От балкона на двореца Кристиансборг, в който работят парламентът и правителството на Дания, датската премиерка Мете Фредриксен просто обяви, че на престола се е възкачил Фредерик X. Ура! След това новият крал произнесе реч. Майка ми успя като малко други да стане едно със своята страна. Днес се оттегли от трона. Моята надежда е да стана крал-обединител за бъдещето. Това е задача, към която съм подхождал през целия си живот. Това е отговорност, която поемам с уважение, гордост и много щастие. Фредерик X поздрави множеството заедно с семейството си. Той е първият в кралското семейство, който завършва висше образование. Дипломира се по политически науки в датски университет, посещава и Харвард. Преминава и през военно обучение. Владее френски, немски и английски. Съпругата му Мери е на 51. Двамата се срещат в бар в Сидни по време на Олимпиадата през 2000-та година. Тогава тя е специалист по продажби във фирма за недвижими имоти. Женят се 4 години по-късно и имат 4 деца. Принц Кристиан на 18, принцеса Изабела на 16 и 12-годишните близнаци Винсент и Жозефин. 82% от дачаните са убедени, че новият крал ще изпълнява добре задълженията си. Такива бяха новините на 14 януари. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.